Слагам ти нещо. Какво ти да? Боса, категория бели ръки, първо място печели Благовест Къшев. Благовест Къшев. Категория червено вино старо. Първо място се дава на Фотис Калафос. Калафос. Тебе закон е наш, свети посетелемаш наше име, на Твоя гора, ради Господи помилай, Господи помилай, Господи помилай. Много по-изяде мешкито. Много по-много чувствите.